Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска иска да ви готвя една хубава и интересна рецепта с златък чили гарде на дерони. Вътре с прясани червени чушки от градините на дерони, с джинджифил и прес чесън. Айде да се почва моята рецепта. Бял лук, пиле, зелен, червен, жълта чушка, хуа гъба, морков. Почваме от лук. Вие знаете, аз без зехтин не готвя. Вземаме червена чушка, сваляме семки, вземаме зелена и жълта също. Чушки ще ги режеме така наситно. Режеме малко гъба. Морков, така ще изпуска по-бързо сладостта. Пускаме чушки и гъби. Добавяме малко ситен лук, малко зехтин, купче масло. Зеленчуци окусяваме с сол и черен пепер. Вземаме ориз балдо, 100% български ориз, кулинария дерони. На зеленчуци добавяме сладък чили сос на чили гарде. Добавяме вода в ориз. Пускам още един тиган, пилешко бонфиле, окусяваме малко за сол и черен пепер, ги нарежем на по-малки парченца и оставяме още малко да се доготвя заедно с пиле, да получава аромат на сладък чили. Ориз ни е готов. Аромат се усеща, сладък и пикантост от чили сос, зеленчуци. Довършим малко с розмарин. Да се насладите на тази уникална и красива чиния. От мен Марко Лутяри. Буон апетито!